За пръв път от много години насам община Малко Търново приключва финансовата година без нито една стотинка пресрочени задължения към контрагенти. Епидемиологичната обстановка през 2020 година също не се е отразила фатално на общинския бюджет. Хубавото при нас или може би положителното при нас беше това, че както и кметът на общината ни, господин Илиан Янчев, винаги се е шегувал на темата, че ние винаги сме оцелявали и сме намирали начин да оцеляваме. За нас това не беше изварена чак толкова ситуация относно финансовата част, защото ние винаги с последните години доста се борим с това да се изправим на крака с иначе малкият ни бюджет и малките ни постъпления. По-оптимистични са и параметрите на общинския бюджет за 2021 година, приет единодушно на сесия на Общинския съвет. Общата му стойност е близо 6,8 милиона лева. Които основно се разпределят в две си направления – финансиране от държавата по държавно делегираните дейности и по дейностите от държавната администрация и, разбира се, местните дейности. С около 800 000 лева е завишението в частта на държавното финансиране. Близо 200 000 лева от тях обаче ще компенсират вдигането на минималната работна заплата на служителите в държавната администрация. По отношение на капиталовата програма тази година имаме с малко над 190 000 лева завишаване на нивото от 635 000 лева. Имаме, разбира се, завишаване и с доста символична сума, едва от 9 000 лева на зимното поддържане и грижата за зимното почистване на общинските пътна мрежа. Това е в размер на около 141 000 лева за тази година, което пък казваме така, до сега винаги сме се справили с тази сума, най-вероятно и сега ще успеем. В капиталовата програма на община Малко Търново за тази година място са намерили и някои от предложенията на местното население. При обсъждането на общинския бюджет основните искания са били свързани с подобряването на инфраструктурата на града и съставните селища.